През месец май усетих, напипах бучка в лявата си гърда и реших да отида на лекар, който потвърди тази бучка. Но, както всички хора, изпитват известен страх дали е рак или е нещо друго. Междувременно обаче по Центrum Груп наблюдавах едно предаване с професор Рубин, че тя лекува и такива неща, ракове. Обърнах се към нея. Тя ми насрочи ден за посещение. Отидах, прегледаме основно и действително установи това, което беше потвърдено от лекаря. Започнахме процедури няколко пъти. Междувременно се оказа, че имам и разсейки в другата гърда и даже в мозък. Но процедурите продължиха. Тя ми даде кураж, че нещата са на подобрение. След това започнах да се чувствам по-добре. Нямаше... А и в мене тая сила, която тя ми дава и която тя ми вдъхва, може би е по-силно, отколкото всичко останало. При процедурите, които професор Рубин ми провеждаше, тя наблегна особено много на главата и откри, че имам шум на ушите. Разбира се, аз не бях споделила това, действително имах шум в ушите, не го бях споделила, защото просто го смятах за маловажно. Но след тези процедури аз започнах да се чувствам по-добре, този шум леко отшумя и даже можех по-спокойно да спа нощно време, тъй като страдах от това безсъние. След основните процедури, които се направиха, юни и юли, аз започнах да се чувствам по-добре. Не усещах вече никакви болки. Можех да спа спокойно. След това процедурите се разредиха и на месец и половина аз се свързвам с нея, тъй като нещата се подобриха при мене, за да се проведе контролен преглед. И действително и в момента се чувствам добре. Разбира се, продължавам да поддържам контакт с професор Рубин, защото според мен е необходимо, за да може да се наблюдава дали няма да настъпят някои аномалии. За което, разбира се, и много благодаря. Когато се случи това нещо с мене, аз, разбира се, като всеки човек, много се притеснявах, може би се повтарям, като го казвам така, отново, но след тези процедури, които се направиха, в мене възникна един въпрос, дали наистина е необходимо, след като сложат някаква диагноза, трябва веднага да се премине към оперативна намеса или към някаква друга терапия. И бях убедена, че в край на кращата човек има един живот, поне за себе си бях убедена в това, и трябва да реши, че трябва да се лекува по друг начин, да опита. И съм убедена в това. Поне до сега. Аз съм възрастна жена и тези въпроси много ме вълнуват, но и бих препоръчала на всеки един, на който му се случи такова нещо, да не прибягва към операция, да не прибягва към химиотерапия, а да опита другия тип медицина, ако мога така да го нареча, или тип лечение, други процедури. Убедена съм, че много от нещата ще минат по-леко, по-спокойно, както в момента нещата са и при мене. Няма болки, чувствам се жизнена, чувствам се
способна за работа и даже продължавам да работя и когато ходя даже на работа се чувствам по-добре, отколкото ако нямам тая работа и в къщи да си мисля за моите проблеми.